Емилия е при нас в клуб Айсберг. Здрасти, как си? Много добре. Празнично настроена. И тъй като сме празнично настроена, въпросът ми е как изкарваш ти празниците, как се забавлявате семейно, имате ли някакви традиции, които правите, въобще как минават от 24-ти до там до 1-ви ли са, до кога са празниците? Ами до 31-ви, да. Как? Като всички българи. Аз с изключение на това, че работя това, забавлявам се постоянно, постоянно съм в клубовете, в ресторантите, при хората, които празнуват. За мен това е удоволствие, винаги е било така и затова това работя. Иначе семейно, като всички българи, правиме ястията, които на 24-ти всъщност трябва да са 7-9. Ще седнеме цялото семейство, ще си пожелаеме хубави неща през новата година и разбира се, ще бъде една хубава, уютна вечер и семейна вечер. От това по-хубаво. А важни ли са подаръците на празниците? Тоест, обичаш ли да подаряваш подаръци, обичаш ли да получаваш подаръци? Тук не говорим за скъпи подаръци, като жест. Доколко са важни подаръците за тебе, като признание така и уважение към останалите? Ами най-са важни подаръците за децата. Мисля, че всяко семейство трябва да първо да уважи децата. Мисля, че ние възрастните хора сега в това време, в което живееме, имаме абсолютно всичко и можем да си позволим абсолютно всичко, ако не на лизинг, то на вноски и така нататък. Така че смятам, че ние сме задоволени това поколение, което в момента живееме, и хората, които така работят и могат да си позволят нали, немалко неща. Има всичко сега по магазините, има всичко в дните, в които живееме. Така че мисля, че на децата трябва да се отдели време и да се отделят подаръци, които наистина те искрено се радват. Така че аз това съм направила. Разбира се, че всеки обича подаръци. Ако за мен ще е, как да кажа, един уникален жест и уникална радост, когато знаеш на някой близък желанието какво е или е искал нещо, пък не е успял да си го купи, ти да го изненадаш и да го купиш. Да, това е много яко, ама ти трябва да знаеш човек какво искат. Трябва да познаваш човека, да. Да. Правила съм такива изненади и наистина и възрастен човек се радва, защото то не е важен толкова подарък, както казахме, и не е важно и толкова да е скъп подарък, а по-скоро да усети, че наистина го слушаш, какво е искал, какво е желал и ти да му го купиш и в неочакван момент да му го подариш на такъв хубав празник. Смятам, че коледните празници са най-хубавите, поне за мен са наистина най-хубавите празници от нашия календар. И последен въпрос, тъй като вече сме в края на 2023 година, веднага на първо четене хрумва ли ти някое събитие, което ти е станало изключително така приятно, че ти се е случило през тази година и така емблематично ще ти остане веднага на първо четене? Имаш ли такова събитие? Веднага ти казвам. Ами, песента Турбуленция, смисъл тя, нали, да, не е тази година, за съжаление, но предната година беше, преди две години, но някак си ми е останала много, как да кажа, тази песен побърка България и точно за това тук сега ще засегна, че тази година кръстих албума си точно на тази песен, защото наистина смятам, че заслужава да оглави моя 12-ти албум. И да ти отлича и песните с Галим тази година. Мисля, да, че бяха много хитови. Мисля, че доста добре замениха Турбуленция през тази година. Да, да. Не, абсолютно всички песни. Много съм доволна. Много благодаря на всички, които оцениха всичко, което правиме. И с Галин дуетите, и с Денис, Бог да го прости. Оцениха се наистина много песни. Това е голямо щастие за един изпълнител, защото знаеме, нали, не всички песни могат да бъдат толкова силни, не всички песни могат да стават хитове. Няма го при нито един изпълнител, така че абсолютно съм благодарна за тази успешна година. За мен успешна, наистина. Ако искате и такива готини изпълнители да среща, заповядайте в клуб Айсберг Боровец, да се забавляваме всички заедно. Весело.